Днес ще си говорим за така наречения Full Face или цялостния подход към моделирането и хармонизацията на лицето. Често хората се притесняват, че след поставяне на хиалуронови филъри в лицето могат да изглеждат неестествено. Вижте колко натурален резултат постигнахме при тази пациентка. Това е дама на около 45 годишна възраст с доста признаци на остаряване. Виждате, че има загуба на обем и отпускане в средната и долната част на лицето. Виждат се така наречените акордеон лайнс или линии около устните. Самата кожа изглежда нееластична, с неравномерен тен. Тя искаше да придадем малко по-свеж и младежки вид на лицето и да контурираме нейната долна челюст. При нея извършихме така нареченото моделиране на лицето с хиалуронови филъри, с помощта на които едновременно лифтирахме, възстановихме загубените от годините обеми и значително подобрихме текстурата на кожата. Непосредствено след може да видите едно значително подобрение в цялостния външен вид на пациентката. Тя изглежда много по-свежа, средната част е много по-лифтирана, в долната част на лицето контур е много по-видим. Изобщо кожата изглежда с по-равен тен, по-плътна, по-свежа и по-младежка. Не се притеснявайте да запазите своя час за консултация във връзка с така наречения Full Face, защото в Доктор Денкова Dermatology винаги държим на естествените резултати.